След малко ще стане дума коя точно. Понеже знам, че сутрините на тия фестивали винаги са малко по-тежки, знам, че имаше парти, искам да започна моето участие с игра с публика. Имам няколко въпроси с малки награбки. Добре, първият въпрос е, някои от тук присъстващите знае ли част от коя медийна група е RSAuto? Хинт, има го на слайда. Някакви предположения? Подарък е изключително голям автомобил. Втори въпрос. Според вас на каква тема е сайт RSAuto? И третия въпрос. Webground е номер едно в България сред онлайн медиите по един показател. Според официалните проучвания. Кой е този показател? Някой знае? Да, за оригиналност да подкупим журито. А други отговор е, Webground е номер едно по средна продължителност на една импресия в сайтовете. Което според мен е доста важно, понеже има значение дали даден човек гледа рекламата и съдържанието 30 секунди или 150 секунди. Добре, да се върнем на сайтчето. Ако може сега? За групата около 3 минути. Нали, то всеки месец е малко продължен. Моля? Гемиус. Просто по нюс съм. Сега трябва да ни излязат първите резултати. Може да видиш и за RSAuto колко е точно. Това е на цялата група, нали? Да. Общо. Но RSAuto също е с високо. Марто, може да кажеш. Добре, чудно. Добре, искам да попитам, кой от тук присъства си фен на автомобилите? Един? Друг? Може да ви поканя тук, да ви асистирате за презентацията. Моля. Моля. Добре, имаме един човек. Благодаря, може да знаеш тук. Имам две моми само, ще съм много радостен да отговоря на всичките ви въпроси, но само ще ви помоля да ги зададете след края на презентацията ми. Втората ми молба е, ако не ме чувате по микрофона или викам много, да ми казвате. Добре. Само със местенето. Ще се опитам, но... Поне да ограничим периметъра тук отпред, че направим за... Ако викам много, да мата на микрофон. Добре. Чудо. Добре, искам да ви представя тайната на RSAuto. Тайната на RSAuto са потребителите. А пътят... А пътят на RSAuto към тези чудесни потребители, в случая само един, е първо фокус, добро съдържание, представено по подходящия начин. Ако мога да го иллюстрирам, ще го повторя пак. Фокус, добро съдържание, представено по подходящия начин. Какъв е процесът, какво правим ние в Webground? Първо, когато съставяме сайта си, опитваме да влезем в мозъка на този прекрасен човек. Значи, ние наистина го изучаваме, говорим, един критичен поглед, отглеждаме го от всякъде, събираме всяки данни за него, докато в един момент не почнем да го сънуваме. Мърда. Когато почнем да го сънуваме 2, 3, 4 нощи, тогава вече започваме да разбираме как той мисли. Тогава ни светват едни много симпатични странности за този тип хора. Че да речем, ако го питате след 2 седмици, кое помниш ти от фестивала Хълбена, той ще каже ми пред конферентната зала имаше паркиране на страхотно Гран Туризмо на Мазерати. Другото е, че те имат един много особен тик, като видят галерия със снимки на коли, почват цък, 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 цък. И на базата на когато вече сме разбрали как мислят те, започваме, какво наистина искат. Те искат най-новото света на автомобилите, те искат
най-горещите събития, най-големите зверове, които карат кръвта им да се движи по-бързо, именно турингоните автомобили, искат всичко от света на моторспорта, искат снимки, видео, даваме им всичко това. И когато имаш толкова много прекрасни автомобили, кой остава да им кажеш кой е най-добрият? Затова им даваме и класациите. Това е съдържанието, което предоставяме на потребителите си. Към момента на сайта има публикувани над 8000 статии, над 12 000 снимки и над 9000 видеоматериала. А това е нашия комитмент към Негово Величество потребителя. А следващата стъпка, какво правим, за да, когато имаме фокуса, доброто съдържание, да го поднесем по подходящия начин? Ние имаме една проста хоризонтална навигация към човешкия мозък и съзнание, приема до 7 елемента в един и същ период. Затова не ги претоварваме само 6 главни категории плюс 3 допълнителни таба, начална страница, снимки и видео. За по-любопитните имаме си второстепенно менюто, нарочно от дясно, защото ако отляво може да стане объркване. А как да им подредим елементите, какво е важно за тия хора, чудесни нашите потребители, визия. Те искат да гледат коли за това. Възможно най-много снимки с намаляващ акцент надолу, а в сайта сме ги поставили. Въпрос? Да, а може ли след това? От към техническа гледна точка, може би нещо, което сте видели, но на мен наистина ме е любило, нещо много простичко, но добре изпълнено. А когато влезете на новина, след всяка новина има подобни свързани новини, но наистина направено така, че наистина да са свързани, системата да работи. А другите технически неща, които не се виждат, но трябва да спомена, са едно начин, по който управляваме съдържанието. Това е CMS система или система за управление на съдържанието, която сме си разработили in-house, на която няма да се спирам подробно. Първо, защото не съм експерт, второ, защото до някаква степен не смятам като конфиденциално съдържание. Другото много важно, което ще се спра, тия весели картинки, които наричаме банери. Системата, която усети за тях, може би някои от вас знаят, WebGround е първата компания, която въведе в България иновативната система за управление на банери Adotion. Ако мога да се съсредоточа, може би в трите насоки, които наистина е много полезна. Adotion, първо, тя е първата система в България, която гарантира независимост на данните. Смисъл, чудесно. Първо искам да благодаря на теб, ако случайно още не си потребител на RS Auto да станеш. И сега най-важният слайд. Благодаря за вниманието. Имаме няколко партньорства с SiteWeb. Значи, може би отговоря по-скоро общо за групата. Извинявайте, не чуваме въпроса обаче, може. Откъде взимат илюстрациите? Значи, по принцип ползваме съдържание на BGNS и BTA. Също така имаме партньорства с някои други медии, някои от тях са чисто медии са съсредоточени върху снимкови материал, с които може да ползваме техни материали. Колко са хората, които поддържат сайта? Има ли журналистически собствени или само са копите? Само ако искате да въведем нещо като регламент, който иска да задава въпрос на микрофон, защото явно не се чува по това. Колко са хората, които поддържат сайта? Има ли собствени журналистически медии? Просто само се копират от китката си дават. Общо хората, които поддържат сайта, но е цялостно обслужване са 6 човека. Има собствено журналистическо съдържание, но поради факта, че повечето новини са от различни краища на света, са наистина малко съдържанията, които директно от мястото на събитието предаваме. По-скоро интерпретираме информация от различни източници. Да. А какво правите, за да опознавате потребителите си? Значи, при създаването на сайта наистина по-скоро са използвани вторичните методи на